Вие сте с хотспот, при мен има 5 готини момичета, нали така? Да. Нали сте готини? Да. Как се казваш? Аз съм Ивето. Аз съм Ивчето. Верето. Аз съм Неви. Аз съм Ники. Ти трябва да си Невето, ти Никито или? Ники, просто. Нещо такова. Добре, момичета, коя е най-готина от вас? Голямо самочувствие. Джастин Бибър. Кой е най-готината от вас? Да. Съгласен съм. Кого ще поздрави? Ти кого ще поздрави? Ами аз ще поздравя всички мои приятели и 20 основно училище. Добре, ти кефи ме как разбираш? Обичам да се движа така. Добре, ти кого ще поздрави? Ами всички мои приятели, семейство и цялото 20-то. Ами всички мои близки и 20-то. Аз ще поздравя 6-ти нашия клас. 20 и 22. И сега нещо, коя песен? Justin Bieber All Around the World.